Добър вечер, добър ден, аз съм ProCraft.bg и днес ще играем на Pro Parkour. Започваме. Дайме броника, обаче аз в момента крафт нещо там. Време аз сме джъмпър. Само щупим това. Аре бе. Пай! Бати якото. Се чуе. Бати енчантите имат сите. Такива, значи за... Стой, тук има още. О, мага бе. Той има резервни, значи. Аз отивам да си ги поставя тези, да не... Такова да не се... нещо да... хората да не се израт. Отивам да си поставим това тук, само да не ги поставим грешно. Така. То, значи сега отиваме и започваме паркура. Бал си майката, бе. Не става за нищо това. Умрех. Защо аз трябваше да умра, бе. Защо аз, бе. Къде съм, бе? Бъл си. Не знам къде съм изобщо. В много значение. Също падаме, дупка. Добре, значи си мирам през нея като умра. Значи много често. Добре. Всъщност, защо ми е броня? Ще си я тори метал за последно. Иначе ако умрем... Ама то тук има вода, бе. Значи сега отиваме. Ама това колко високо е? Лево втори. Стигнахме до лево втори. Много сме яки били. Много яки, които ще паднат много яко. Много сме яки в падането. Нали, все пак. Ама всекъде има лава, както се притеснявам в момента да не стана нищо. Защо не съм изключил? Защо не съм изключил чудовищата? Аз то нямам храна. Това ми е... Не, бе! Как ще да падам, жалко. Това... Не знам, мога ли да го изгасим или... Трябва ли да го изгасвам? Къде съм? Това ме бъде странно. Веднага скачам и съм най-добрия в PvP. В PvP. Ето в PvP или такова, аз съм най-добрия, бе. Само ми спре хоганя, защото нищо не виждам и ще се изтреса като първата... бе, това беше гати фейлчик да нападем. Също тук да падем по стълбите и направо вече съм се признал за най-жалкия паркурист. Бе, умирам, бе. Нищо не виждам, сега трябва да чакам просто. Значи отиваме до това и приключваме с клипа и ще си продължим всичко друго в следващия клип. Аре бе, спирай ми огън. Успях, аз съм най-добрия, бе. Така, може ли по-бързо да искаш? Така ще гледам. Спря ли, бе? Аз го правя много добре сега, аз съм най-добре паркури това. Защото съм супер яки. Също това фейл не ми направо ти е страшно всичко. Спирах. Моментът на последната истина. Това трябва да го мина. Остава да не го минем. Направо, че чупим всичко и не ме интересува вече. Остава това да падне и направо вече няма да играем това. Аре бе! Спири. И готово. Добре, нека си легнем да спим, да си запазим спална. Добре, хора. Това ще бъде клипа. Надявам се ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте и до скоро.